Здравейте, драги зрители и драги хора, които гледате YouTube канал, независимо от какво. Не беше трудно, беше много трудно да се направи, YouTube канал, като имаше имейл, имаше пароли, имаше всичко, което едва ли човешкият акъл може да го направи. Така или иначе, невъзможното може да се прави възможно. Никога не е лесно, да. Ама за да се направи YouTube канал, трябва първото, което да имаш акъл, разум и търпеливи нерви. Той се вика, как да ти го обясня, железни нерви. Зависи от много обстоятелства. И не се отказвайте. Но никога не се отказвайте от невъзможните работи да ги направите възможни. Независимо от какви са обстоятелствата и при какви обстоятелства. Бъдете търпеливи и очаквайте, което трябва да е.